Отново сме на селскостопанска вълна в предаването Жива земя на вълните на Радио Пловдив и имаме вече обещана телефонна връзка с господин Христофор Бунарджиев и за задаващо се голямо селскостопанско изложение Бата Агро ще стане дума сега. Господин Бунарджиев, добър вечер! Добър вечер, здравейте, добър вечер на вашите слушатели. Бата Агро означава Българска асоциация на търговците на агротехника. Вие сте неин председател. Първо да ни кажете няколко думи за тази организация, от кога съществува тя? Тази организация е създадена преди повече от 7-8 години, но така реално последните 4 години развива по-сериозна дейност. Организацията е създадена от компаниите вносители на селскостопанска техника в България, като целта ѝ е както създаване на законодателство, така и организация на самия бизнес, свързан с търговията с селскостопански машини и най-важното осигуряване на формат за сервис на селскостопански машини, за налагане на правилата в бранша, така че българския производител да получи от нашите членове не само една гола селскостопанска машина, а цялата услуга свързана с нея, което означава вноса, доставката, пред сезонното обслужване, предпродажното обслужване, сервиза по време на дейността на машината, гаранцията, резервните части и целият нея живот от момента на покупката до момента на нейното бракуване, да има наистина кой да се грижи за тази машина. Тези консултации са много важни и тази връзка, която се стеснява между земеделските производители и вас като организация, безспорно има един такъв напредък в бранша. Какво отличава обаче това изложение от другите в страната подобни? Всъщност една от основните функции след създаването на асоциацията беше организирането на свое собствено изложение, в което ние да представим моделите, марките, машините, технологиите в една подходяща среда на бъдещия клиент, селскостопанския производител. Затова и мотото на нашето изложение е на полето, за полето. Изложението се провежда вече 4 години на пистата на летището в Стара Загора, до условия максимално близки до тези на полето. И затова и слогана му е на полето, за полето. Отделно, по време на самото изложение, машините могат да бъдат видяни не само в статично положение, изложени по щандовете на вносителите и търговците, но отделно има работен полигон, където машините могат да бъдат видяни в работещо, в демонстрационно положение, защото в крайна сметка не е важно как изглежда един трактор или комбайн или една сеялка, а каква работа върши тя по време на самия процес на полето. А освен търговци на земеделска техника, какви други фирми в областта на земеделието ще бъдат представени на тази годишното изложение през месец май? Всъщност Бата Агро е най-голямото изложение в бранша на Балканите вече за четвърта поредна година, като така имаше един проблем по мое виждане, тъй като между щандовете на компаниите, които предлагат селскостопански машини, имаше и щандове на фирми, които предлагат препарати за растителна защита, семена, торове, растежни регулатори и други продукти, които са също силно интересни за бранша. Затова и в рамките на Бата Агро 2013 ще има свое вътрешно затворено, нека да го наречем, мини-изложение, в което ще бъдат събрани най-големите имена от бранша на растителната защита, торенето, от бранша на семената, така че техните щандове да не се загубват между щандовете на машините изложители на селскостопанска техника, а да бъдат под формата на едно специализирано тематично вътрешно изложение. Всичко това, за което ни казвате, по джоба ли е на българските производители? Вече стигнаха ли на това ниво, за да могат да си я позволяват? Истината е, че последните 4-5 години, особено след влизането на България в Европейския съюз и след наличието на субсидии в сектора, това драматично промени състоянието на бранша, такъв какъвто го познаваме от последните 24 години. И последните години наистина има така една сериозна нужда от подмяна на силно амортизирали и остарял парк от селскостопанска техника на страната. Всички тези фактори заедно с субсидиите
акумулираха един сериозен финансов резултат, който позволява на българските земеделски производители трайно да инвестират в конкурентоспособност, защото покупката на една нова машина, сеялка, плуг, трактор или каквато и да е друга пръскачка или нещо от сорта, всъщност е инвестиция в намаляване на разходите, увеличаване на производителността, което води до конкурентоспособност. И да, наистина, българските земеделски производители могат да си позволят тези машини, кой по-големи, кой по-малки, но нуждата е на лице и възможността са на лице. И използвам възможността да поканя българските земеделски производители и ваши слушатели 13-17 май 2013 година. На полето, за полето, Батагро, едно от големите селскостопански изложения в страната. Господин Христофор Бунарджиев, председател на Асоциацията на търговците на агротехника. Благодаря ви, до чуване.